Рекорден брой новозаразени с коронавируса в България. Нови две области се появиха в критичната червена зона. Още един депутат напусна парламентарната група на БСП за България. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Рекорден брой на новозаразени с коронавирус в България. 1336 са новите случаи за денонощие, но са направени по-голям брой тестове. 11505. На картата в критичната червена зона се появяват и две нови области – Монтана и Стара Загора. От утре до края на месец ноември носенето на маски на открито става задължително. 8 области вече се намират в критичната червена зона с над 120 заразени на 100 000 души население. В други 12 области броят на заразените е вече между 60 и 119 на 100 000. В зелената зона е само една област – Видин. След като ситуацията през месец април там беше критична, заразените сега са под 20 на 100 000. Заместник-кметът на община Русе Енчо Енчев е диагностициран за втори път с COVID-19. Той е и първият пациент у нас, при който е настъпило повторно заразяване с коронавируса. Той е прият в белодробната болница в Русе с бронхопневмония. Състоянието му е добро, заявиха от здравното заведение. Няма данни за контактни лица от общинската администрация в дните преди постъпването му в болница. В началото на месец юли Енчев отново беше с положителен PCR-тест, но тогава нямаше симптоми. В момента в клиника по инфекциозни болести има настанени 42 пациента, от които 14 са с хепатит, 25 пациента са с COVID-19 инфекция. В пулмология има възможност да се настанят 25 пациента с COVID-19 инфекция, в момента са настанени 19 такива пациента. В КАИЛ на интензивни грижи са настанени 7 пациента, от които 3 са интубирани. При нарастване на заболелите от коронавирус има вариант за разкриване на още 100 легла в болницата, но лекарите там са на предела на силите си. Легла отново и като... отчитаме притеснителни стойности за последното денонощие при разпространението на коронавируса. Рекорд на новите случаи и висок брой на починалите. Майя Димитрова сега с подробностите. Добър ден! Здравейте! Отново ръст на новозаразените над 1300 за денонощие. Този път и огромен брой тестове за пръв път над 11 000. Това автоматично означава и по-нисък процент на положителните тестове, малко над 11. Починали са обаче 11 души. Запазва се отрицателната тенденция за увеличение на смъртността у нас. Отново рекорд в броя на хората в тежко състояние в интензивните отделения. Те са над 90. В София отбелязваме най-високият брой нови случаи от началото на епидемията, над 500 души за последното денонощие. Днес очакваме да бъде подписана заповедта на министъра за носене на маски на открито, мярка, около която вчера се обединиха инфекционисти и епидемиолози. Повече подробности в репортажа. Задължително трябва да се носят маски и на открито. Категорични са доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на Лекарския съюз, и доцент Стефан Озунов, директор на Втора градска болница в София. В денят започва, поясниха, че маските са ефективни до 2-3 часа и намаляват риска от пренасене на инфекцията. Също забелязвам, че в различни части на столицата, на нашия град, в моловите има хора, които не спазват тия мерки. Вярно, има хора, които предупреждават, едни си вземат бележка, други не. Така че контрола трябва да бъде засилен, за да спазва всеки един от нас. Защото нашето съзнание малко не е в достатъчна степен, за да се пазим самите ние. Дори има и колеги, които мислят, че такъв вирус не съществува. За съжаление, в нашето лекарско слово има хора, които раздвояват мнението в обществото, раздвояват и
доверието в системата на здравеопазване, което води до намаляване въобще на доверието на пациентите спрямо лекарите. Сериозен проблем е липсата на кадри, които да работят в инфекциозна среда. Във втора градска болница има 18 COVID пациенти, могат да разкрият още 15 легла, но липсват лекари, сестри и санитари за COVID отделението. Очаква се в най-скоро време личните лекари да издават направления за PCR тестове. Нашето предложение е такъв талон да се издава само при проява на клинични симптоми на болестта. Не на контактни, не на евентуално други пациенти, които просто желаят да си направят въпросния тест. Работят и върху предложението личните лекари да получават възнаграждение и за телефонните консултации с пациенти с коронавирус. Резидентът Румен Радев отново си е направил тест за коронавирус след кацането вчера в София. Резултатът е бил отрицателен и е потвърден от две независими лаборатории. Това съобщиха за посетител нас от пресекретариата на държавния глава. А на днешното правителствено заседание премиерът Бойко Борисов припомни и цялата хронология по свършеното от правителството за участието на страната ни в инициативата Три морета. Той подчерта, че абсолютно всичко, което България е трябвало да направи, е направено. И затова не може да приеме каквато и да е критика, че не подкрепя инициативата Три морета. Преди малко помолих колегите от ДАНС и ДАР да проверят кои са тези доброжелатели, кавички, които искат да минират действията и на правителството, и на президентската институция, или какви са тези конспиративни теории и кой би вътре в България искал да попречи на нещо, което е толкова полезно за България. Аз си спомняте, още с колегата Алексис Ципрас, когато беше премиер, ние започнахме по проектите за свързване на пристанищата Солун, Кавала, Александрополос, Варна, Бургас, Русе. Тогава ние провеждахме инициативите и провеждаме с четирите държави – Гърция, Сърбия, Румъния и България. Много пъти сме се събирали под база на тези проекти. Така че, ако някой е подценил темата с карантината, ние ще имаме министър Ангелов след малко и по тази тема включване, не е наш проблем. Премиерът Бойко Борисов настоя в новата заповед на здравния министър за носенето на маски на открито, която ще бъде публикувана утре, ясно и точно да бъдат описани всички детайли и хората да разберат, че когато са сами на улицата в парка, на колело, без да има струпване, няма нужда да носят маски. А струпване на голям брой хора за правене на PCR тестове междувременно затрудни работата на лаборатория в Ямбол. Снимки и видео за пристигането на хора от рано сутринта бяха публикувани в социалните мрежи. Желаещите да се изследват за COVID-19 са от Сливена и заминават за сезонна работа. За да бъде осигурен ред и спазване на дистанции между чакащите се, се е наложило на място на общински служители по охраната на града. От лабораторията вече са преустановили предоставането на възможност няколко човека да се изследват с един тест. Същата ситуация е имало преди време и пред лаборатории в Сливен. Това струпване се дължеше на това, че тези лица искат да отидат на сезонна работа в Италия и Гърция и работодателят задължително им искал PCR тест. Повечето от тях не са от Ямбол, повечето от тях са от Сливен. И това изследване, което те са искали да си направят, е едно комбинирано изследване, което включва 5 лица. И така финансово им излиза по на сметка. От днес онлайн обучение за всички студенти на УНСС. Причината – положителни проби за COVID-19 на 6 студенти и 3 служители и преподаватели. От днес до 27 октомври университетът ще бъде напълно дезинфекциран. Няма да се наруши учебния процес. Защитите на дипломни работи могат да се провеждат онлайн и присъствено при спазване на всички необходими мерки. Все още не е ясно под каква форма на обучение ще се завърнат студентите след 27 октомври. Това са нормалните мерки, които винаги предприемаме, когато има заразени или много контактни лица. Проблема при нас е, че ние сме много големи. На ден през този вход минават 8 до 10 хиляди души. Така че затова искаме малко да вземем почивка от епидемията, ако така може да се каже.
COVID-19 по света. Заразените вече са над 40 милиона и 700 хиляди души. Продължават усилията по ограничаване на заразата. Словения въведе вечерен час. В Чехия маските на открито стават задължителни, там където не може да се спазва дистанция от 2 метра. Следват подробностите. Проверки и предупреждения за спазване на правилата. Полицията проследи въвеждането на вечерния час по улиците на Любляна. Забраната за излизане между 21 и 6 сутринта е част от мерките за ограничаване на разпространението на COVID. През пролетта всички очаквахме, че втората вълна ще се случи. Мисля, че закъсняхме с предприемането на мерки, особено за хората в риск. Мисля, че вечерният час е безсмислен. Ние хората сме отговорни. Никой не иска да се затвори държавата и бизнесът. Така или иначе, всички заведения са затворени, така че хората нямат причина да са навън. Всички публични и религиозни прояви са забранени. Забранено е придвижването в регионите, където има най-много заразени в Словения. Ирландия е първата европейска държава, която наложи пълна карантина за 6 седмици. Правилата влязоха в сила от полунощ. Белгия отлага всички неналожителни болнични дейности, за да може да се справи с ръста на заболелите. Испания обмисля въвеждането на вечерен час. На места вече са наложени частични карантини. Поредното затягане на мерките в Чехия. Маските вече са задължителни за шофьорите и пътниците в автомобилите, освен ако не са от едно семейство. До края на месеца остават затворени всички заведения, кина, музеи и спортни зали. Рекорден брой заразени за денонощия във Великобритания и Франция. А в Русия за последните 24 часа от коронавирусна инфекция са починали 317 души, което е рекорд от началото на пандемията. Бой между момичета в Пазарджишкото училище Георги Брагов. Грозната сцена, разиграла се в края на миналата седмица, е била публикувана в социалните мрежи. Какви са причините, довели до агресията между двете ученички, ще ни каже сега Ангел Узунов. Добър ден! Здравейте, колеги! Инцидентът между двете ученички се случва ето тук, в двора на Пазарджишкото училище Георги Брегов преди няколко дни. По стечение на обстоятелствата, боя между двете става на място, на което няма камери за видеонаблюдение, пак казвам, на метри от входа в двора на учебното заведение. Според директора, причината за този конфликт е подхвърляния на реплики между едното и другото момиче, съответно за това как се облича едното и какво е отношението на другото момиче към момичетата. Вижте какво още казаха те пред камерата. Моята тревога всъщност и като директор, и като учител в крайна сметка, защото аз съм такава, е, че последно време се наблюдава сякаш някакво неумение на младите хора да общуват. Липсват им социални умения и умение именно да решават по мирен път, с разговори, с диалог, проблемите, които се съществуват. След като дойдоха при мен, спокойно всяка една от тях сподели своите емоции, какво е продиктувало поведението и се успокоиха. Разбраха, че абсолютно някъде по средата връзката се е скъсала. Не са се разбрали. С случая вече са запознати отговорните институции, които извършват свое разследване по случая. Предстои и заседание на училищния съвет тук в училище Георги Брегов, както и разговор с родителите на двете момичета. Благодаря ти, Ангел Узунов, за боя в Пазарджишко училище. Още един депутат напусна парламентарната група на БСП за България. Чавдар Велинов се присъедини към напусналите групата шестима в края на месец септември. Така групата на левицата в Народното събрание вече е с 71 народни представители. Как протече заседанието, акцентите от него и мотивите на напусналите ще разберем сега от Десислава Маркова. Добър ден! Добър ден! Заседанието този път не можа да започне от първи път. Последва втора регистрация и веднага след това последваха съобщенията, както всеки първи ден работен от седмицата на парламента. Така разбрахме, че Чавдар Велинов напуска парламентарната група на БСП. Неговите мотиви са същите като на шестимата, които напуснаха преди малко по-малко от месец парламентарната група. Непреодолими ценностни различия с работата в парламентарната група. Той обоснова, даде мотиви, доста емоционални за своето напускане още, за това, че това вече не е неговата партия. От партията на Корнелия Нинова пък реагираха с това, че не са били предупредени. Не знаят и в плевенските структури, откъдето е излъчен като депутат Чавдар Велинов. Чуйте какво казаха още. Моята душа е спокойна. Аз съм
балансиран, съзнателно уверен, че това, което правя, е правилният начин. Не, няма да напусна партията. Партията е в мен. Днес не е нашата партия. Нашата партия днес се поддала на властолюбивото чувство да си единствен, самата партия, ръководството да е единствено, безгрешно, не признаващо никакво чуждо мнение. Не сме разговаряли с този колега. Това, което се случи, когато ни напуснаха 6 народни представители миналия път, тогава на парламентарна група се събрахме всичките и председателя на парламентарната група, госпожа Корнелия Нинова, постави ясно въпроса, ако има още някой, който има желание да напусне парламентарната група, да го обяви веднага, за да може всички тези хора комплект да напуснат. Тогава този въпросният колега беше на заседанието на парламентарната група и не е заявил никакви такива намерения, че ще напуска парламентарната група. Така че за нас това е изненадващо. Напусналите парламентарната група на БСП ще внесат днес промени в правилника, свързани с тяхното напускане. Естествено, те искат увеличаване на времето за изказвания, за да колкото е времето на една малка, от най-малките партии, както и да имат право на политически декларации при 10 представители за този, който прави декларацията. Също така днес парламентарната група на БСП излезе с остра декларация, която се противопоставя на решението на Обединени патриоти, заложено в Кодекса на труда за преименуването на 24 май, което вече беше гласувано на първо четене. Преименуването да не бъде от ден на българската просвета и култура и на славянската писменост, както е сега, а да стане ден на българската писменост, просвета и култура. Те смятат, че това е въпрос, сериозен въпрос на национално ниво с широк международен отзвук. Искат този кодекс да бъде оттеглен, този текст в кодекс да бъде оттеглен. Утре той трябва да бъде гледан в ресорната комисия. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от Народното събрание. Европейският парламент ще гласува днес резолюция, в която призовава Европейският съюз да върне визите за американски граждани. Причината е, че гражданите на България, Румъния, Кипър и Хърватия не могат да пътуват безвизово в САЩ. Европейският парламент прие подобна резолюция преди 3 години, но до реално връщане на визите за американци не се стигна. Брюксел се опасява, че подобно решение би било контрапродуктивно. Според еврокомисаря по вътрешните работи Илва Йохансон, ако Еврокомисията въведе визи за САЩ, Вашингтон ще наложи визи за всички европейски граждани. Днес след обед в двора на Сорбоната ще се проведе възпоменателно събитие в памет на убития миналата седмица учител Самюел Пати. То се провежда по инициативата на президентството, откъдето уточниха, че мястото не е случайно избрано и че Сорбоната от векове е символ на духа на просвещението и форум за изразяване на идеи и свободи. 47-годишният Пати беше обезглавен в предградия на Париж, близо до училището, в което преподава. Извършителят, 18-годишен младеж, беше ликвидиран от полицията. В дните преди убийството учителят показвал противоречиви карикатури на пророка Мохамед. Предполага се, че това е мотивът на извършителя. Днес пред съда във връзка с убийството ще се явят 7 души, сред които и непълнолетни. Снощи около сградата на училището се проведе мълчалив марш в памет на Самюел Пати. Американският президент Доналд Тръмп е признал, че има банкови сметки в Китай. Това твърди публикация в Нью-Йорк Таймс. Сметките се контролират от компания на държавния глава, която се занимава с хотелиерство и е плащала местни данъци в периода 2013-2015 година. Целта е била да се проучи потенциала за сделки с хотели в Азия, обяснява говорител на Тръмп. Адвокат на една от компаниите на президента заяви, че публикацията в Нью-Йорк Таймс е чиста спекулация и че са направени неверни предположения. И че по сметките, освен плащане на местните налози, не е имало никакво друго движение. Тръмп критикува компании, които имат бизнес в Китай и дори започна търговска война между Вашингтон и Пекин по време на първия дебат с Джо Байден, кандидат на демократите за Белия дом. Държавният глава осъди отношението на Байден към Китай. Според публикацията в Нью-Йорк Таймс, освен в Китай, Тръмп има банкови сметки в Великобритания и Ирландия.
Американското министерство на правосъдието подаде иск срещу Google, като го обвини в нарушаване на закона за конкуренцията с цел запазване на монопола върху търсенето в интернет и онлайн рекламата. Антимонополният иск е заведен след повече от година разследване и е подаден в момент, в който дейността на технологичните гиганти се следят с особено внимание. Според Google в документа има множество недостатъци. Хората използват нашата платформа, защото искат, а не защото някой ги кара или защото нямат избор, се казва в изявлението на компанията. И още, секторът, в който работим, е силно конкурентен, а практиките ни поставят клиентите на първо място. От Правосъдното министерство отрекоха спекулациите, че искът е заведен по желание на президента Тръмп, който открито недоволство срещу Google и беше обещал повече регулации за технологичните гиганти. Сондата Осирис Рекс на НАСА успешно взе проби от астероида Бену. Мисията беше бурно приветствана в командния център. Учените използват компютърно контролиран метод, който докосва астероида с помощта на 3-метрова роботизирана ръка. Засмуква почва и скални парчета от повърхността на астероида. Осирис Рекс е изстреляна през 2016 година от Кейп Канаверал. През последните близо 2 години е била в орбитата на Бену и е подготвила мисията си. Сондата ще се върне на Земята през 2023 година и ще донесе първите автентични скали от астероид. Дни преди премиерата на втория сезон на сериала, създаден по мотиви на Междузвездни войни, Мандалорецът, беше показан негов трейлер. По всичко личи, че този път ще има повече разказ и по-малко екшен, коментират киноманите. Такава и заявката на двамата продуценти, Джон Фавро и Дейв Филони. Сегашният сезон започва там, където свърши предишния, но този път сериите са много по-свързани, а залогът много по-голям. А от трейлера става ясно, че Мандалорецът, ловецът на глави в ролята на Педро Паскал, има нова мисия да върне детето, или както всички го нарекоха, бебето Йода, при себеподобните му. Поредна сутрин с много ниски температури у нас. Кога да очакваме затопляне, ще разберем сега от Владимир Ковачев, който е в студиото. Здравей! Здравейте! Оправдаха се и тази сутрин очакванията за много студено време. Особено в западната половина от страната, където на места се образуваха и слани. Информация имаме за Видин, Кнежа и Кюстендил. Именно там са измерени най-ниските температури тази сутрин, около градус под нулата. В столицата в ранните часове беше около 0 градуса. Затопляне наистина предстои в близките дни. Какви температури да очакваме след малко в прогнозата? Благодаря ти. Гледайте прогноза за времето с Владимир Ковачев. И за финал, Теди Москов и Майя Новоселска са новите носители на Звезда в Алеята на славата на Европейския фестивал на пътуващия театър. Те получиха голямото признание на 6-то издание на фестивала в Сливница, Българската национална телевизия, медиен партньор на театралния форум. Спектакълът «Редките панари» на Русенския театър, постановка на Теди Москов, спечели наградата на публиката и на журито в 6-то издание на Европейския фестивал. Голямата българска актриса Мария Стефанова получи наградата за женска роля за «Три високи жени». Народен театър, а с две отличия на общината и за мъжка роля, за Любомир Фърков, се окичи спектакълът на театър Търговище «Животът, макар и кратък» по култовата пиеса на Станислав Стратиев на младия режисьор Денислав Янев. Награда «Нови хоризонти» се присъжда на актьора Божидар Попчев за моноспектакъла «Пропукване». Въпреки COVID-кризата, Европейският фестивал на пътуващия театър не пропусна 6-то си издание. То премина с фокус върху българския театър и засилен интерес от участници и зрители. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!